сериозна информация за един град съвсем близо до Пловдив, на който обичаме да му казваме малкия Тексас, в който има много... Стамбулийски? Да, Стамбулийски, къде? В Съединените, в Чикаго, да. В Чикаго, но все пак още там не сме направили стъпка, предстои да го направим. Добре, може ли да ви дам един акъл? Да, разбира се. Сега, значи аз от време на време попадам на по-възрастни родители, чието деца са в чужбина, имат проблеми с комуникацията, и като нямат компютъри, не владеят скайпа. Що в някакъв клуб да не направите, да го компютеризирате, и които там баби и дядовци искат да свържат своите деца в някакви часове, да идват, да им помагате, да се видят там. Да улесни тази комуникация, пък може и да ги, с това ще дадете една програмка в ръце, може да ги привлечете. Така си мисля, нали? Много съм благодарен за този. Добре, така, значи разбрахте, уважаеми зрители, конкретно някакъв, къде е централен клуб? Мога ли да кажа? Да, кажете. Също една от приоритетните задачи при нас е създаването на мултифункционални помощни центрове. Това пак го няма нито една партия в дневния си ред. Такива в момента има единствено и само в Чикаго, и те се оперират предимно от Български национален фронт, които, пак подчертах, са наша подкрепа, те са по-стари батковци. Това е именно да могат хората, напускащи България на место, да бъдат устроени, да им се подпомогне. Верно, помощта не може да бъде кой знае каква, защото те не са бюра по труда, но по-добре да има някаква помощ, отколкото никаква. Това е по-скоро логистика. Това е много добре. Това е една от нашите приоритети и сме се заели и го правим. Включително нашите юристи вече сключиха договори с няколко юридически компании, голями водещи юридически компании в градове и държави, където има голяма концентрация на българи, работещи по един или друг начин. Има някъде, които работят неофициално, някъде работят официално, но всички те имат някакви трудово-правни проблеми. И при всички положения имат нужда от такава юридическа помощ. Аз си спомням сряза на 90-те години бях в Чикаго и там българи, тогава бяха съвсем така пресни имигранти, се оплакваха, точно това казва, поляците имат организирани някакви такива бюра и вика, ние ходим да им плачем на тях, а няма кой да ни помогне. Ние сме се взели вече и го правим това. Добре, поздравяваме. Там са 200 хиляди в Чикаго. Добре, значи който иска да научи нещо повече за партия Другата България или да се запише или какво, другата България.bg и оттам намира вече как се може да се свържи. А сега какво е първото нещо? Да стискаме палци за този закона да ни мине в този вариант, така ли? Аз не очаквам кой знае какви неща от този парламент, но си запазваме правата, конституционните права, да сезираме Конституционния съд, да не бъдат лишени нашите събратия от техните изконни конституционни права. Добре, една дума за заключение. Ето, тук са вашите потенциални избиратели. Бих казал, апелирам към тези майки и бащи, които имат своите деца, своите роднини зад граница. Направете необходимото, за да се чувстват те добре. Благодаря ви. Добре, и аз ви благодаря. Уважаеми зрители, запознахме ви с платформата и с хората, с централното ръководство и с пловдивските пристати. Една интересна партия, която, както чухте, ако всички българи, които имат отношение така към нейната идеология, гласуват единодушно, това е какво над 30%. Виждате ли, че гласуват? Не ви го пожелавам чак толкова, но мисля, че хората, чието интереси ви защитавате и идеите, които вие сте записали в програмата, заслужават внимание. Благодаря ви и успех. Благодаря.